телескопа, вече съвсем близо до него, на 50 метра. Тук е интересно да си идва нощно време. Правят си вечерни наблюдения, ще видим. Ако Алекс слуша до вечера, мога да го заведа. Защото нещо, да видим какво сега ще измисли. Не иска да ми ходи много по нервите. Ето сградата на телескопа, ще влеземе да видим за какво става дума. Как се отваря вече или какво се вижда. След малко това нещо има лекция. Да видим какво ще ни разкажат. Това е големия телескоп. Нека да има врата, в него се качва. Вечер той купол се отваря, хора. И се наблюдават звездите. Сигурен съм. Ето явно му е централния ход. Оттам ще се мушна след малко.